Само да ти кажа, че ей това нещо, ей това, ей тук ти е, виж как е, мърдала, знаеш. Така си беше още като ми го даде. Ето гърба, предполагам, че и тук трябва да е логото, ама не съм го разлепил, ще го оставя ти да си го разлепиш като стане. Ще трябва да го нивелираме, защото като е равно и тук като е равно, по средата остава дупка, ама май ще стане. Правим тест на iPhone C 2020 година. Добре.